Искаш финансова свобода? Запомни тези 7 истини. Няма да ти ги кажат в училище, но ще променят живота ти. Истина 1. Никой не идва да те спаси. Парите няма да паднат от небето, нито държавата, нито шефът ти, нито мама. Сам си. Истина 2. Времето е по-ценно от парите. Парите можеш да ги изгубиш и пак да ги спечелиш. Времето – никога. Истина 3. Само дисциплината е по-силна от мотивацията. Успехът не идва, когато си вдъхновен, а когато правиш каквото трябва, дори без желание. Истина 4. Учиш или плащаш. Ако не инвестираш в знания, ще платиш с време, грешки и пропуснати възможности. Истина 5. Спестяваш, инвестираш, печелиш. Само харченето е лесно, но богатството идва от контрол и действие. Истина 6. Около теб има или спирачки, или двигатели. Ако средата ти не говори за растеж и успех, смени я, без извинения. Истина 7. Никога не е късно, но днес е най-доброто време. Не чакай понеделник, не чакай нов месец, започни сега, днес, в този момент. Истината е проста. Успехът е избор. Направи го. Абонирай се за още истини и бъди мъжът, който контролира съдбата си.